Здравей, хора! Ние сме двамата колеги. Да. Може да ни познаете от друг канал. Да. Но поради тактически проблем... Ще снимаме вече в този канал. Да. Влизай! Айде само. Ще играем Rainbow Friends, забравихме да уточним. Да. Вижте ми моя кашон. Ако минем първа част, ще отидем на втора веднага. Ако стане време. Да. Ако не, ще направим второ видео утре. Вие може да го гледате сутринта, но ние го снимаме късно вечер. Понякога. Да. Сега сме някъде към обяд. Да. Чакаме Говорим се, с хора. колегата какво да направим за следващото видео. Играеш? Някой обръща табелата на луна. А защо автобуса, шофьора на автобуса не вижда Според виеското вас. колело Да. и не отива към правилната посока, отива към гората? Да. Според вас, кое е най-гадното чудовище? Green, blue, orange. Ние ще пустим едно нещо, с което отговаряте да или не. В шорт. Да. Сега двамата колеги ще стоим заедно, нали? Yes. Сега трябва да събираме купчета. Да. Според вас, ние в кой град живеем? Колега, Ние колега, няма да колега. уточняваме в кой град сме. Ще ви кажем да или не просто. Да. Колега, къде си ти? Колегата изчезна някъде. Аз стоим. Просто да се разделим, да не стоим заедно. Да. Тук вече намерих едно куп. То ми открадна купчетата, То ми открадна купчетата, не е честно. Хора, в тази игра доста хора крадат купчета. Или всякакви тъпоти. Да. Даже в тази игра има как да се бамнете. Колега, кой си ти? С нас по-късно може да поиграем и с друг човек. Следващото къде е, бе? Според мен много гадно чудовище е Green. О, хора! Мишо, направи пауза. Хора, моя колега реши да иде до туалетната. Чудовището се тръгна да подгони някой, не знае на кой. Мале, нищо не виждам. Айде най-накрая. Виждам нещо. Апа това. Опа, колегата е тук, върна ли се, бе, колега? Колегата трябваше нещо да направи настройки. Аз не съм намерил ни едно купче, защото всички ми откраднаха купчето. Някои вече го хванаха, брат. Хора, според вас ние ще умрем, нали? Аз направо чил към това. Едно купче ни остана. В наша. Купчето е в наша.
Добре, аз ще чакам тук, значи. Айде, пече. Оцеляхме първия рунд. Мале, Грин вече е тук. Чакай. Пусти. Грин вече е тук. Оле! Тук чакаме да почнем. Има килими, легла, такива работи. Пускай. Мале, то Грин го чух нещо. Добре. Хора, извинете, че казвам така, ама колегата малко е шаматен. А човека зад кадъра казва нещо. Ако искате на видео на Крола Гарден, лайкнете, коментирайте и се абонирайте за канала. Видите колко храни има тук. Ок! Наталия, как ви открадна храните? Хора, да знаете, ние много се развиваме в Крола Гарден. О! Чувам Грин. Той е Грин. О! Не! Бате! Ате, стига, бе! Пълна простотия! Стриг. На 3 пъти игри минал тук. Сега ще спектейтваме колегата. Хора, аз съм убия да започнем на ново с колегата. Ама не бива! Колкото се може повече оцелей. Хора, ако искат... Хора, кажете в коментарите 3 или 4. Няма друго да казвам, защото може да си имаме и... Хора, искате ли да снимаме на Крола Гарден? Пишете. Защото аз искам да снимам. И ако пишете в коментарите, че искате, абонирайте се и лайкнете, ще снимаме. Само кажете. Хора, аз съм убия да започнем с още един колега. Не дай да го правиш. Както видяха хора в новия ми шорт, ако не сте го гледали, бидете го гледате, ви показах как изглежда градината ми от Крола Гарден. Предложих ви нещо за трейд. Ако искате, може да направим От свят. видеото Ако искате, може да направим свят, в който и вие да участвате с нас. Искате ли, хора? Хора, сега съм убия да дойде колегата и наш приятел в видеото. Само няма чудовище около мен. Хора. Хора, чао! Хора, в края на видеото ще ви покажа името ми в Roblox. Ако искате, може да и можете направим... да ми пращате покани, Да. да играем. И на видео ще ви питам дали кой е от вас. И който ако е някой от коментарите, ще приема поканата му. Да. Само кажете, че сте ви и ще приема поканата. Супер. И така, докато играем, можете да ни джойнвате и се участвате в видеята. Просто ние май няма да знаем, че участвате. Не иска. Обърна. Хора, тактическо
А, един наш приятел, един наш приятел е в канала, който Накратко просто ще участвам в видеята и участвам и в целия канал. Хора, в този канал вече имаме 3 участници, а в миналия бяхме 2 и в него също спираме да качваме и ще качваме тук. И още 3 абоната ни трябва да станем 10 абоната. Така че, моля, абонирайте се и на 10 абоната ще измисля някаква награда, която да направя. ще направим сервер, знаете- в който може да играем на всичките в Grow a Garden. Не знаете ли какво, хора? Ще покажа името си в Roblox на 10 абоната. Да. Вие можете да сте го видели в това видео, ама за тези, които не са Колеги, го къде сте? видели, Колеги, къде сте? Къде сте? ще го покажем Вие почнахте на ли, бе? 10 абоната. Ау. Ще направим private сервер на Grow a Garden, в който можете да влизате. Аз ще играя почти всеки ден И аз. моя колега и 3 колеги. Колеги, Аз предлагам да играем на втора част. не. Ай, това път да играем. Не, моля ви. Добре, ай на първа. Тук. Колеги, къде сте, колеги? На първа ще играеме. Ама още е пауза. Не. Ай хора, колеги, влизайте на първата част. Хора, Точно със сигурност. аз съм тук, чакам ви. Ето нашия колега. Колега, здрасти. Здрасти. Брат, колега, аз съм при тебе. започваме. Ами аз съм при моя колега. Пише ми, че колегата ми е джойнал. Ай, хора. Ай, колеги, влизайте в автобуса. Чакайте малко, чакайте. На мен Хора, нашия колега го изкара от играта, така че ще го изчакаме да дойде. Хора, оказва се, че до тук ще е видеото. Ако искате втора част, абонирайте се, лайквайте, коментирайте Grow a Garden нещо. Коментирайте Rainbow Friends 2. Който иска Grow a Garden да коментира. Коментирайте каквото искате. в шорт ще ви направим такова за... Коментирайте просто в коментарите. Това е от нас видеото. Чао!